Знам, че е скучно, ама пак ще си го снимам. Така, започвам. Чукавата като умрат. Това ще е дълго. Така, всички са САКАС 47. Какво още тука? Умря. Така. Е този админ. Май беше... Не, випе. И май е читър малко. Ага. Хакер, т.е. Ето, нали. Така, започваме. Са. Окей. Сега малко да се настроя тук нещо. Готово. Така. Прам хаус. Радикал. Хипи. И just headshot on facepalm. Я загубихме. Така. Само радикал остана. Айде. Опа. Окей. Май престана да губи. И така ще стане. Ще му убият веднага. Оп. Мали. Много яко беше това. Никой там нема. Така. Не го хваля тука. Така, тук няма никой. Странно. Сега... пистолета. Останах един от малкото, които останаха живи. Кой бе? Как? Бас 4-3. Колко станаха? Малко. Айде сега. Гласувам, че ще остане Прайм Хаус. Или то умря вече. BTV новините хажди. Много як никнейм. BTV хажди. Как това беше? Много беше странно. Той пуска бомбата. Някой ме звъни. Ето съм тука. Yes. Не спечелихме, аз казвам yes. Така. Какво да взема? Та пушка. Няма никой.
Така, сега ще помогна тук. Хедшот. Така. Малко потъпахме. Сега ще гледам за Prime House, защото той е много добър играч. Или просто хакер. Не. Скоро ще се обнови сървъра. Ще започна от начало. Така. Победата е в нашите ръце, защото останаха само 3 контртерориста, а ние сме много повече. Имаме повече шансове. Ето как ви казах. Ние победихме. Така. Сега ще пробвам да играя с други пушки. Не мисля, че тук ще имам шанс някак да ги спечеля. Защото това не е най-доброто оръжие. Добре, тепахме. Поне имам 2 кила. Това сигурно стига. Така. Много яко играят тя. Аз съм най-добрият коментатор. Сега ще спечелим, защото не, възможно няма да спечелим. Да, даже голям шанс. Сега ще го разгледа за няколко секунди. Не, друг път няма да успеят. Yes! Бум! Yes! Това беше мотор на улицата. Това да го обръщате внимание. О. Както винаги, любимия пистолет. Това помпата. Това ме малко нервира. Сега ще поиграем малко сърф. Как така? Какъв тропата слово? Кикет. Какво? Седно. Че съм някакво опашка, нещо такова. Така. Започваме. Така, ще играем сърф. Аз от кой сама? Терорист! Така, малко сърф. Много терористи, да. Контртерористи има за това. Стига да е... Така. Сега ще отепам. Кой е на нашата база? Отепахаме някакви хакери. Това беше малко странно. По-добре да влезем в друг сервер.
Стрицум. Ето този сървър. Ще го играем до края. Защото тук има лесна победа. Така. Сега. Тук вече има другите пушки, ама аз само пистолет. Малко ще ми пречи. Така. Така правя, за да не ме попаднат. Мисля, че чух някой. Аз почти един останах. В някой. Което няма да попречи. Никой вече плантва. Така, от палко. Мисля, че остана само един човек. Не стана малко. Така. Пак любимия ми пистолет 228 компакт. Така. И тази пушка. Така. Сега тук сигурно ще има някоя. Трябва да проверим всички позиции. Нещо чул някой. Сериозно, сколко... 27 оставих. Сега ще се престартва играта. Така. Готово. Сега ще имам шанс да започна всичко отново. Мисля да взема друг пистолет, който отдавна не съм взела. Това е Дигъл. First Blood, някой вече прави хедшота. Опа. Двоен. Кил. Само че останаха много малко живот. Така. Победихме. Yes! Сега взех всичко. И това тук ще умра са. 100%. Който е? Малко съм бавен. Бавен си, ма. Открадна ми го. Мултикил, той ме мина. Така, Дигъл е такъв як. На Б ли го плънтна? Или на... Мултикил! Къде е? Айде, айде! Yes. Добре, плей. Мисля да отида по същия път.
Сигурно ще му убият цялата. Така. Отепахаме. Така, отепаха ги. Кой там още остана? Той. Те всички се скриха. То няма патрони. За мен играят някакви нубове. Така. Отпаха ни край. Още това излиза Б. Тук няма никой. Така, той идва там и ги убива. Възможно още да спечелим. Не, нямаме шанс. Те тръгнаха на Б, май. Той сега ще ги посрещне, ама го отепаха. Общо взето загубихме. Някой хвърля флешове. Си тук да вземем нормална пушка. Но сега с тази пушка не е възможно. Ще трябва да си купя по-добра. Айде, отепахме се направо. Само един остана. На А. Са кой най-близък? Ето е най-близък. Сега ще го убие. И ние губим. Така. С тази пушка работата не става. Ще трябва нормално. С това така е много по-добре. Disk space is low. Добре, чао хора. С вас беше Hamster BG и свършвам на този прекрасен момент. Чао на всички.